Започна тридневното русенско изложение на техника и технологии. Домакин и организатор на събитието е Русенския университет. Специализираното изложение на земеделска индустриална и електронна техника е единствено по рода си в Северен централен район и е третото по големина в България. Радвам се, че продължаваме традицията да покажем техника, машини и съоръжения от различни браншове. За 18-та си година развитие изложението се превърна в интелектуална борса за обмена на технологични идеи. Започнало през 1999 година като експо на земеделски машини, днес представяме техника и технологии от аграрно-индустриалния автомобилния бранш. В кампуса на нашия университет десетки фирми ще представят своята продукция и възможности. И тази година ще направим среща на образованието, науката и бизнеса. В двора на университета може да се види обработваща техника за земеделието, прикачен инвентар, средства за растителна защита, градинска техника и напоителни системи за селското стопанство. Университетът дава възможност да се срещнат интересите на производителите, на бизнеса, дава възможност да се скъси пътя между науката и производствената практика. По време на тридневния форум, който ще продължи до 14 май, са предвидени срещи на студенти с работодатели и дискусия за предизвикателствата пред висшето образование и съвременната индустрия в региона. Утре в рамките на изложението ще бъде открито и първото по рода си иновативно младежко експо.